الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان
الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا आमीन। इस आयत का तर्जुमा है कि यकीन अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है Prebude कि तुम ईमान Čenaistina Allah je dale zapoved че вие да дадете каквото се полага на хората и когато вие имате власт, тогава вие да бъдете справедливи. И това е много добро, което Allah ви съветва. И Allah е все слушащия и все гледащия. जैसा कि तमाम जमातें जानती हैं जमात में Както всички джамати знаят в света, हर 3 साल बाद че това е избори в тази година. Всяка година има избори, главни председатели, заместни председатели и различни други хора, които има постове в джамата. Някои джамати вече са почнали за изборите. Голямите джамати, които са вече те почват те са почнали за изборите. Тези, които събрание има за избори, после техните избори почват от постовете, но структура на джамаат да върви добър начин, както е задължително да има постове. Там също добър начин да върви тази работа. Там също трябва да има хора такива, които истина да бъдат добри хора, за добри служители на джамаат и да избират добри служители също. И това Аллах Таала е казал в Коран Карим, посочиле на и светвале на вярващите хора. И Аллах Таала е казал, че вие какви хора трябва да избирате, на кого трябва да дадете пост и на хора, които са отговорници, на тех Аллах Таала е казал, не е достатъчно, че само да имате пост или отговорността. Вие трябва да грижите за вашия пост и ако вие няма да грижите за вашия отговорността, тогава Аллах Таала ще сърди. И Аллах Таала ще ви пита за това задължение, което Аллах ви е дал. Този стих, който съм рецитирал, Аллах Таала е обяснил в този стих в Коран Карим. Аллах Таала е казал на първия стих, че първо трябва да грижите, че това е от Аллах Таала, пост е дадено от Аллах Таала и който избират хора, Аллах Таала е казал, че да гласувате за него, който е най-добър
от вас, който служава този пост, и първо да гласувате, вие трябва да гледате дали той служава ли това отговорността, за когото ще гласувате, дали той ще интересува или грижи за отговорността, той има знание или въобще не знае нещо, колко голяма отговорността ще дадете на някого. Вие сте събрали, че да дадете съвет на вашия халиф, толкова нужда има, че вие трябва да помислите и също това да правите не само заради това, че еди кой човек аз харесвам, затова ще гласувам за него, или еди кой той ми е близък и да гласувам за него, или който е моята фамилия, шейх ли е, или чодри ли е, или патхан ли е, или раджпут ли е, това са фамилии. Затова за него трябва да гласуваме. Въобще няма никакъв народи или въобще не трябва да пречи нищо. Аллах Таала само няма да пита от хора, който има пост, че вие как сте работили, как сте служили на джамата. Аллах Таала също ще дадат отговор на Аллах, който гласуват, че защо вие сте гласували, а защо не сте правилно гласували за този човек, който служава. Аллах Таала накрая на стиха е казале, че Аллах е все слушащия и наблюдава най-добър начин. И вие, когато гласувате, тогава вие, ако знаете за някого, ако не знаете за някого, тогава молете, че о Аллах, ти знаеш, ти си все наблюдаващия и ти дай ми възможност за него да гласувам, който служава. И с наистина Аллах Таала, който все гледащия и все наблюдаващият, той слуша и Аллах Таала е казале, че Аллах Таала все гледащият е и той наблюдава вашите дела. И на Аллах Таала не може да измами никой. Той знае в сърцата какво скривате и какво показвате, какво откривате. И когато един джамаат от праведните хора, когато молят и когато избират някой човек за пост, тогава Аллах Таала на праведните хора Аллах Таала помага и Аллах Таала подкрепа на тях. Система на нашия джамаат имаме характер, обичай, че за всяка една работа, всяко едно нещо, когато почваме, ние дуа праваме, винаги преди гласуване ние молиме и направо от чисто сърце, когато търсиме помощ от Аллах Таала и когато търсиме помощ от Аллах Таала и молиме, тогава Аллах Таала дарява със своето блага и всеки един, който гласува, той е за всеки един трябва да разбере от вас отговорността и личните интереси или връзки, или роднини, или близки, или лично, който човек харесва. Бъдете далече от това. За какъв човек, за какво задължение ще дадете, помислете. Старите ахмедици знаят и новите също трябва да разберат, младите също трябва да разберат, че гласуване трябва да дадете съвет от вас. Накрая, последния решение винаги има на халиф. Някога хората гласуват и има много гласове, заради някои причини избират на друг човек на негово място и това да ви е ясно, че някои местни служители или хора, които има пост, ако главен председател е избрал или е дал решение, тогава закона разрешава това. Ако има много гласове, тогава той има това власт, че той може да отказва, но тези,
тези, които главни председатели има, те трябва да уважават, че за това, че колко хора са гласували и най-вече това да помнете в Англия и европейските държави и Америка и Канада и Австралия, че местните избори, които са, не някои, даже законите ви разрешават, че национален главен председател, ако иска някаква промяна, които държави, аз съм споменавал съм на този държава, ако искате на тези държави, ако искате промяна, тогава трябва да попитате от мен и тогава главните хора сами няма да избират Пакистан или Индия. На техните избори може те да почват вече и всяка една държава, който национална управителен съвет и другите, които хора има постове, различни постове в джамата, различни организации, винаги от халиф разрешение взимат разрешение от халиф. В този стих, който има това е за хора, които има и пост, някои хора има и това задължение, който без има гласуване на тех се дава пост. Например, Риштаната, това е една организация или някои хора така се дава работа или някаква отговорността или задължение. Някога е главен председател или заместник председател или секретар и главен секретар, ако някакво задължение е дале, тогава не е заради това, че да не мислят, че това е нашия близък, за това са дали. Даже те трябва да гледат подробности и да проверят всичко и да бъдат, ако те вече знаят, че сигурни са, че този човек ще грижи за това отговорността. Иначе това Аллах Таала въобще не харесва и Ислама въобще не харесва. Но ако някой на своя приятел или някой близък иска да даде някаква отговорността и той има това сила и възможности, че той да върши това дело, и има някои хора и без причина само обвиняват и без причина обвиняват, че той е на своя близък е дале това пост, те тогава трябва да мълчат и да не обвиняват без причина. Някой човек, който пост има или някой главен председател, ако е близък на някой, това не е грех или грешно. И заради това да отнемате от него това отговорността. Аз за това съм обясних, защото някои хора ми пишат такива обвинения, че еди кой е избрал на своя близък за избор. Аллах Таала в този стих ни е казали, тези хора, които отговорността има, че вие гледате и наблюдавате и да бъдете справедливи и да грижате за своя отговорността и с честно трябва да вършите своето задължение, ако не сте справедливи и само ще бъде покуст пред хора или само ще гледате вашите близки и на близки ще дадете или някой човек само да бъдете по-строги с един човек и към другия да бъдете по-любезни. И тогава не сте справедливи и когато справедливостта няма, тогава в работа няма и беркет и няма добри резултати. Тогава ще има лош резултат. Затова тези хора, които само служители, не само аз казвам за всеки един човек, трябва да бъдете справедливи с всеки един. И решението трябва да бъде чрез справедливостта, не това, че еди кой човек е приятел на еди кой или близък на еди кой или от еди кой потомство или поколение и с него да бъде друг и с другия да бъде с друг. И ако такива неща ще бъдат, тогава ще има проблеми в джамата.
И така, когато от халиф, когато ви казваме, че дадете рапорт, тогава рапорт трябва да бъде हुक्म तो добър и честен. अदल का है लेकिन खलीफा Защото Allah ви е даде заповед, че трябва да бъдете справедливи и ако грешно рапорт ще ми изпращате, тогава от халиф ще излизат грешно решение и когато вие ще дадете на халиф грешно, тогава вие заради вас и халиф влиза в грешка, сами ще бъдете грешни и заради вас и той ще прави грешка. И в джамаат дела и в джамаат отговорностите трябва да наблюдавате и внимавайте на всяко едно отговорността, който ви дава, тогава помислете и с цялата честността трябва да вършите това задължение, което джамаат ви е дали. Пост в джамаат не е някаква гордостта, даже това е много голяма отговорността. जिम्मेदारी को निभाने Чрез молитвите, чрез скромността, вие трябва да грижите за вашия пост и за вашия отговорността. Аллах Тала е казал, че той е все слушащия, той слуша вашите молитви и най-вече тогава, когато вие молите така, че Аллах да ви даде възможност, че вие да изпълнявате заповедите на Аллах Тала, тогава наистина Аллах Тала ви подкрепа и помага. Аллах Тала उसी तरह Аллах Тала както наблюдава, които гласуват за някой човек, така също Аллах Тала наблюдава на тези хора, които са избрани, ако те няма да грижат за отговорността, अगर अपने काम ако няма да бъдат справедливи, ако няма да бъдат справедливи към своя отговорността, को देख रहा है тогава Аллах Тала, който наблюдава на всяко нещо, тогава Аллах е казал, вие ще дадете отговор пред мене. Аз ще ви питам. Тогава това е много страшно нещо за всеки един този човек, за който е дадено някаква отговорността. ओहदों की Хора много желаят, че да даде на някой на тех някакъв пост, ако само да знаят, че колко голяма отговорността има и ако няма да грижа за отговорността, тогава Аллах може да сърди с тях. И тогава всеки един човек, който има пост, इस्तिगफार करने वाला той повече от другите ден и вечер ще прави естагфар, ще търси прошка от Аллах Тала. करने के बाद И всеки един човек, който има пост, който служи на джамата, че когато има гласувания и ако той получи гласувания за себе си, тогава или когато от халиф е дошъл за него разрешение, тогава той не е свободен. Даже такъв, той е вече като пленник или той вече е станал като роб, ако той няма да грижи за своя пост или колкото чрез неговите сили са, ако той няма да използва всичките сили, всичките възможности, тогава може Аллах да сърди на него. И всеки един човек, който е отговорен за някакъв пост, और जमात का вие трябва да грижите за всеки един член от джамаат बहसीत जमात की हक अदा करना है क्योंकि हर उहदेदार и като общност, като джамаата, вие трябва да грижите за всеки един човек, който има пост. Той трябва да мисли, че аз съм човек на джамаат, служител на джамаат и на някаква причина, някаква слабост може да вреди на джамаата или може да опетни името на джамаата. И това също той трябва да наблюдава на себе си и трябва да грижи за своето дела и той да даде своите добри примери दावी हकूक की भी и чрез религиозните права и трябва да бъде добър пример за светските отговорности. Никой не може да казва, че това е моя личните работи, каквото искам ще правам. Джамаат въобще не меши, аз съм свободен, каквото искам да правам. Това не е на интереса на джамаат. Всеки един човек, който е отговорен за някакъв пост, той трябва да знае, че всичко той трябва да гледа за джамаат, че каква има, че аз да бъда полезен на джамаат. И никога не мисли, че аз каквото върша, това е личен моя живот и за всеки един човек, който гласува за кой човек, за някакъв човек, те трябва да мислят, значи лесни думи,
че тези хора, които има пост, те трябва да бъдат избрани, които са изпълняват религиозните заповеди на Аллах Тала. Ако ние казваме, че ние вече сме напредваме в таква нива, че ние да се боиме от Аллах Тала, и тогава с цялото притеснение, цялото внимание ние трябва да грижиме за нашите отговорности. Аллах Тала е казал в Коран Карим. И тези хора, които грижат за своя честността и грижат за своя отговорността, за своя пост, за своето задължение, те са заповеди на Аллах Тала. И всеки един човек трябва да мисли, че този заповед Аллах Тала за него е дале. Каквото ви е дадено отговорността за малко време, не е така да мислите, дълбоко трябва да мислите и много внимателно, и на всяка страна трябва да мислите за вашия отговорността. И тези хора, които гласуват, да гласуват за тези хора, които са сериозни и са напреднали в религия и са справедни хора, и всичките възможности и всичките сили трябва да използват за своя отговорността. И винаги религия да бъде над всичките неща. Това е вашия обещание към Аллах Тала, когато бяят правите. И най-вече хора, които има пост, те трябва да изпълняват това обещание, както съм казал, че хора често казват, че да даде на нас някакъв пост или някакъв отговорността или задължение. Това е срещу религия. Ако искате да служите на религия, ако това е вие мечта, тогава, когато ще ви даде някакво задължение, някаква работа, тогава вие трябва да помните това, че тези всички неща, които съм ви обяснил, да изпълнявате вашия обещание, и освен това няма и как трябва да изпълнявате обещанието и какво ниво трябва да бъде вашия обещание. Хазрат Масия Мауд алейхи салам обещание Месия ни е казали, че Аллах Таала е казали в този стих, който съм рецитирал, जो सिर्फ अपने नफ्स में यही कमाल नहीं रखते जो नफ्स हमारा की शहवात पर गालिब आ गए हैं और इसके जज्बात पर उनको फतह अजीम हासिल हो गई, बल्कि वो हत्तुल वसा खुदा और उसकी मखलूक की तमाम इमानतों те са тези хора, които не са само напреднали в религията, даже те на всички създания на Аллах Таала грижат за техните права и на тънкости изпълняват в религията. И колкото има сила, колкото възможно е, те върват на поправия път към Аллах. И Хазрат Масия Мауд алейхи салам е казали, че тези хора, които тогава се използва тази дума, арабска дума в стиха, че чрез своя сила, чрез своя възможност да върви по правия път и чрез и иска да изпълнява всичките възможности, иска да изпълнява и въобще никаква възможност не иска да губи. И това стих това означава, че тези праведните хора, които всичките възможности използват и върват по пътя по таква и са честни към своята отговорността и за всеки един гледат равно и не радват само за това, че на себе си само да показват, че ние сме справедливи хора, ние сме честни хора. За себе си не мислят това. Даже те страхуват винаги от Аллах Таала, че не дай Боже, без да искаме нещо, да не грешиме, да не бъдеме несправедливи, и постоянно наблюдават на себе си, че да не стане нещо, че без да знаеме някакъв грешка или грех да вършиме. И това означава на другите думи таква. Значи всекакъв начин да страхуваш от Аллах Таала и наблюдаваш и вървиш толкова внимателно по пътя на Аллах, че тези вярващите хора, които в своето дела може са
свързани с Аллах или може да са свързани с с хората, с човечеството. Те страхуват това, че пред Аллах Таала да не бъдат виновни за някаква грешка. Те много внимателно наблюдават на своето дела и винаги те наблюдават своето обещание и винаги върват по пътя на таква с много малки неща да наблюдават, че не дай Боже нещо, без да искат някакви грешки да не случват от тях, както Аллах Таала е дале, че уважение, богатство, органи на тялото. И чрез таква те с цялото внимание те използват това всичките възможности и каквото са обещали на Аллах Таала, когато са приели вярата, тогава колкото е възможно, те изпълняват своето обещание и опитват, че винаги да изпълняват. И както ако има някои неща от хората дадени на тях, че те да грижат и те са без съмнение, те наистина грижат за техните неща и са честни. И ако нещо има, тогава те решават чрез таква и с цялата и са справедливи и така решават всичките дела. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, че трябва да вървиме по пътя на таква. Това е прекрасното пътя към духовността. Наистина Аллах Таала какви отговорности ни е дале. И от пети до глава, колкото имаме органи, очи, уши, ръце, крака и други органи на тялото, и скритите сърца и други органи и характера, и колкото е възможност добър начин трябва да използваме и винаги трябва да наблюдаваме, че ние как използваме нашите органи, и освен това трябва да грижиме права за човечеството. И това е прекрасната религия. И Аллах Таала е казал, таква е една дреха, че трябва да имате от таква дреха. И това ни посочи, че духовна красота е свързана с таква, и таква означава, че човек трябва да грижи за права за Аллах Таала и всичките обещания, и също така за хората и за обещание към хората винаги трябва да грижи. Значи малки права и малки неща трябва да грижи и да изпълнява своето обещание. И докато таква докато няма да постигнете високи нива за таква, до тогава вие няма да изпълнявате вашите обещания и вашите отговорности, както Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, отговорности към Аллах Таала и отговорността към човечеството. И един човек, който има пост, той е отговорен за двете начини към отговорността към хора и към Аллах Таала. Затова пак ви съветвам и пак ви обръщам внимание на членовете на джамата, които и трябва да избират за вас своите хора. Те трябва да молят от Аллах Таала и да гласуват за тези хора, които трябва да грижат и за двете отговорности, за Аллах и за човечеството. И това тогава ще бъде, когато всекакъв начин джамат да има високо ниво таква, и всеки един, който ще гласува, той също да има таква, и за всеки един член трябва да провери на себе си и трябва да дига на нивото на таква. Както съм казал, че тези хора, които има пост, това е джамат избира, джамат гласува, и от джамат трябва да бъдат избрани. И за това тези някои добри неща, като всеки един човек трябва да бъде, който да е праведен човек, вярващ човек, и най-вече който хора има постове, аз ще ви броя най-важните изпълнение към обещанието. Най-първо искам да ви обърна внимание, че ако в джамата, ако няма да изпълнявате обещанието, ако няма да дигате нивото на обещанието,
изпълнение за обещанието. И тогава, ако изпълняват отговорностите на своите обещания, тогава обикновени хора, също ахмедици, също ще гледат. И ако вие своя обещание няма да изпълнявате, тогава вие няма да грижате за човечеството. За себе си може да дадете тежък или някакъв проблем, каквото Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали. За себе си може да налагате в някакъв трудност, някога бизнеса или търговия, обвиняват един на друг веднага, но за себе си не гледат, че те не са честни към себе си и затова в обществото има раздор и къвги. Или исламска религия е една мирна религия, прекрасна религия и ислам ни казва, и толкова мусулмани те са повече и техните примери повече, те един на друг хвърлят вина и на себе си не гледат. И това, когато живеят в обществото, и заради това и ахмедици също страдат. Обещанието не само трябва да бъде за бизнес или за някакви светските дела, то трябва да изпълнявате между приятелите, между семейството, жена и мъж, когато омъжват, това е също едно обещание. Някои хора много добър начин грижат за джамаат, но не грижат за своето семейство, не изпълняват обещание към семейство и затова трябва да грижате за своето обещание. И те са далече от това и само служат на джамата и Аллах Таала ще пита от тях, че Аллах Таала е казале, че за всеко едно отговорността Аллах Таала ще ви пита. Аллах Таала за добър човек и за справедлив човек Аллах Таала е дали един знак, че той изпълнява своето обещание. Че когато той обещава нещо, той изпълнява обещание. Затова всеки един ахмеди, когато ще грижи, иска да избира добри хора и тогава да гласува, тогава той трябва, всеки ахмеди трябва да грижи за себе си също и да провери на себе си, че той колко е честен и колко е добър и колко изпълнява той за своето обещание, колко грижи. И Аллах Таала е казале, че една прекрасно общество трябва да грижите за другите хора, за техните права. Аллах Таала е казале, че вие за един на друг да не обвинявате и да не говорите с лоши имена или да не обиждате като хора един на друг лоши имена дават или подиграват. Ние гледаме, че някои хора, които има пост, те въобще не грижат за себе си. Някои, когато идват служителите или своите другари, такива думи говорят, че които нараняват сърцата. Някога някои слаби хора, които във вярата са слаби, не само срещу някой човек срещу пост, човек, който е отговорен, не само срещу него, даже срещу система на джамат. Аллах Таала е, както е казали в Корана, различни тълкования има, че да бутате на някой човек, налагате, че той да биете или да обвинявате или подигравате или да само да търсите някой слабост в хората. Или обидни думи да казва някой човек, който има пост и на другия човек, или такъв начин да говорите, който да наранява сърцата на хора. Ако хора, които има постове, ако няма да грижат това нещо, ако няма да внимават, освен това, че този човек, който има пост
този човек, който е наранен, той също ще бъде против този човек, който има пост и система на джамата, срещу система на джамата. Или такива имена да казвате, който той не харесва. Всеки един трябва да уважавате и любезно да говорите. Те са качества, които човек има пост, той трябва да бъде. Даже всеки един вярващ човек трябва да бъде, да изпълнява, че неговия характер в обществото трябва само да разпространява обичта и любезността. Но тези хора, които има пост, най-вече те трябва да грижат за тези всички неща, които съм обяснил. И още едно важността има на човек, който е отговорен за някакъв пост, че той е на джамаат, богатство, то трябва да харчи много внимателно, без причина. Никъде не трябва да харчи своето на джамаат пари. Например, организация, където се дава, който грижат за пари и където се харчи, и техните бюджети са много голями. Те не трябва да гледат само бюджети, даже трябва да мислят, че къде най-малко трябва да харчиме, къде трябва да спестиме, къде трябва, какво трябва да харчиме, например, за храна, за кухнята на джамаат или за събранието, за джалса салана. Кухнята на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, лангархана, всякъде вече е разпространена и събранието във всякъде в света има. Затова организатори трябва да бъдат много внимателни. Ако има възможност да спестяват парите на джамата в събранието или в различни други неща, това е все едно, че вие сте честни и вие ще бъдете честни към джамата, също и към парите на джамата. Хазрат Масих Мауд алейхи салату ва салам, обещания Месия ни е казал, че въобще не тъгувам и притеснявам, че богатство откъде ще идва и как ще идва. Той е притеснявал, че хора как ще харчат това пари. Значи много богатство ще има в джамата и хора на джамата трябва да бъдат честни. И тези главни председатели трябва да внимават и трябва да грижат. Един човек, който има пост, той трябва да има това характер също, но този, който има поста, даже във всеки един праведен човек, един Ахмади трябва да има този характер, че той трябва да пази на себе си от мръсните неща. От Аллах Таала е казал, че един вярващ праведен човек, този е, който пази на себе си от лошите неща, от лошите. И тези, които момин има или който има отговорности, те на всекакъв начин трябва да пазят на себе си без причина, да не говорят или такива събрания да не отиват, където само хи-хи-ха има, или където клюки правят, или подиграват с някого, или обиждат на някого. Трябва да спасявате на себе си и трябва да бъдете далече. Не то трябва да отивате в такива събрания, където срещу религия вършат неща. Хазрат Масих Мауд алейхи салату ва салам е казале, че това означава, че праведен човек този е, който спасява на себе си от всички тези неща, които съм споменавал. Спасяват на себе си, разделят от тези неща, чрез Аллах Таала. Това означава, че да бъдете далече от тези лоши неща и тогава вие ще бъдете свързани с Аллах Таала. И такова тогава става по-високо ниво, когато имате силна връзка с Аллах Таала. И Аллах Таала е казале, че бухал означава без причина да харчи пари. Тези хора, които има пост, те да бъдат справедливи и да харчат където трябва да харчат. Това не означава, че те да бъдат скрънзи или където има нужда, там трябва да харчат. Да не стане това, че заради някои много бъдат щедри и за някои трябва да бъдат скрънзи. Където трябва да харчат пари. Още едно прекрасен характер това трябва да е, че той е да надалее над гнева си, че когато той ядосва, трябва да има контрол върху себе си.
Allah Ta'ala е казале, това заповед ни е дале, да, някога човек избухва, но те да има контрол върху своя гнева. Някога има, че човек трябва да нервира и ядосва, но не малки неща и постоянно да е нервиран и за тези хора, които с него работят, да обижда или да не уважава. Това въобще не е прието в джамата. И нето трябва да бъде един добър човек, който има пост, той трябва да гледа заповед на Аллах Таала, че бъдете любезни и уважавате на хора и бъдете любезни с хората. И ако има човек, който има пост, той е жесток или строг, тогава тези хора, които има служители, те ще бъдат далече от него. И също един характер, това трябва да бъде, че той да работи, той да бъде любезен със своите приятели, другари и служители. И тези, които има постове, организатори, може те са организатори или служители, те служат на джамата и с желание на че тези, които главни организатори има, с помощниците, с доброволците, трябва да бъдат любезни. Ако нещо грешат, с обич, с уважение трябва да обясняват. И да не веднага да карате и обиждате. Да, ако някой е натлив или някакъв начин вреди на джамата, тогава добър начин и с мъдростта трябва да, ако той не спира, тогава не трябва да взимате от него. Може да освободите на него от задължението, но да не бъде така, че всекакъв офис или служители или доброволците все едно така да бъдете, че вие сте офицери на тях или с хора, които има пост, те също трябва да уважават на гост. Това също е един много добър характер на един праведен човек. Всеки човек, който идва при човека, който има пост и в неговия офис отива, човек трябва да уважава на него. И с уважение трябва да казва, че седни и ако е дошъл във вашия офис, трябва да ставате от стола си и трябва да срещате с тях. Това е за всеки един Ахмади е задължително. Така също уважението ви расте, не намалява уважението. И след това още едно добър характер, това е качество, това е, че те трябва да бъдат скромни. И защото всеки един Ахмади трябва да бъде скромен и най-вече тези хора, които има пост, те трябва да бъдат скромни за себе си. Те трябва да бъдат скромни. Аллах Таала е казал в Коран Карим, че вие да не вървете над земята с гордостта. Един обикновен човек също Аллах Таала не харесва, че един обикновен мусулман или един човек да бъде горделив и който заради Аллах Таала работят, служат на религия. И как е възможно, че те да бъдат горделиви? Един миг също, ако да бъдат горделиви, Аллах Таала няма да ви приеме. И затова нашите хора, които има постове в джамата, те трябва да внимават, че всеки един човек, който идва при вас с скромността и с любезността, трябва да срещнете. И най-вече това, който хора има пост и който решават дела на хора и угодат на хората, като в джамат съд има. И Аллах Таала е казале, винаги трябва да помнят този заповед на Аллах, че бъдете честни и вървете по пътя на таква и решение трябва да вземете с справедливостта. И някои решения идва при мен някога, че въобще не са мислили с всяка страна на делото и са решили. И такъв начин, когато има решение и тогава една група не е доволен и така
Ако има някакъв ясен заповед в шерият, тогава трябва да пишат, че това чрез еди кой е заповед. Заради това ние сме дали това решение. Най-вече тези, които са съди, те трябва да грижат съди в джамата. И още нещо важно, и които места, където са нуждаещи и бедни, че да грижиме за тях и чрез възможностите трябва да грижиме за тях също. Това е на отговорността на главен председател и който хора има посто. Не е задължително, че трябва да някой пише моба. Самите трябва, главни председатели сами трябва да наблюдават. За всеки един главен председател и всеки един човек, който има пост, че трябва да обяснете за добрите дела и да спирате от лошите дела. Та'муруна бил ма'руф и ва танхауна анил мункар. Всеки един човек този заповед трябва да изпълнява и тогава е възможно, когато всеки един човек, който има пост, той трябва да наблюдава на себе си и грижи за себе си, че дело и думи трябва да бъдат еднакви. За себе си, ако няма страх от Аллах, ако няма таква, който Аллах Тала ни е дале заповед, който Аллах Тала ни е съветвале, и за таква Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казале, че не е само достатъчно някои добри дела да вършате или да спирате от някои лоши дела, от греховете, даже всекакви добри дела трябва да правите и всекакви лоши грехове трябва да спасявате на себе си. Това означава таква. Те са нива за таква, който трябва да постигаме, че трябва да светвате за добри дела и трябва да обясните на хора, че тези лоши дела са, тогава вие ще бъдете честни. Аллах Тала на джамаат като общността и всички хора, които има пост или ще бъдат избрани за постове и ще идват и те също трябва да грижат за Аллах да даде възможност, че те да грижат за своето обещание и да бъдат честни към джамаата и към себе си. Амин. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.